Здравей YouTube, ние сме Дамегас Майнкрафт и с мен са GameCrafter 101, Coin и по-точно Мишо и Roblox. Така, да продължаваме. Сега снимаме на Survival Craft, ще оцеляваме. Видях зомби. Да, имам нов скин. Сега ще го прибия. Може да направя един крафтинг тейбъл. И ще се сложа просто. Как се ползваш за зомби? Овце! Овце! Крипър! Има на малко момченцето. Овце! Ооо! Пали главам се зомби. Мале. Зомбак. О, хлади! Ендерман! Сори за лада, хора! Ой! Умрах! Вижте как се прибила. Вижте, гледайте. Ето, ти го при мене. С пето ниво! Как не? Оле, майко, помощ, бой. Меле! Ох! Обсада на скелета ни! Ще умреш? Yes. Вижте, аз сме за само. Някой има ли крафтинг тейбъл и пръчки? Вижте, ела. Слайм, от тук виждам един слайм. Виждам едно крипънч. Вон за търсъм. Което е просто младина. И ти е замещата ми се. Вулна! Кой знае, че на крипа е сърцето мачинче? Защото с него мачинче, значи сърцето там това ли беше? Да, къде си? Това е един крафт. Вземи от Roblox! Изчезна ли? Ще се направи един лък. Аз си почивам. Добре, почивай. Мисля, че имам стрела в гъза. Имам една в пушето, една в ръката. Стана. Като някой по-друг предвижда. Дай една глава, моля се. Аз отивам да копая къщата. Ние ти дай ми кръвта. Да, ми крак. Аз няма да ти викам Dark Souls, ами ще ти викам Park Souls. Барк. Park Souls. Мите! Става ден. Мито! Нищо ли? Мито! Мито. Какво мито? Аз почвам да копая къщата. Дали не трябва да цела? Видите ли? Не знам какво да кажа. Искам глава на цела. Оста. Кой дали беше на глава на цела? Май, да? Как търсо? Да. Трябва да говорим нещо. Хайде да говорим. Ние си имаме къща, ама
Да. В момент, че ми звънна телефон. Сега продължаваме. Ами, Имаме ли? Да, вече да. Добре. това ще глава на тебе. Аз имам. Аз имам да копам. Аз нямам кирка и аз не мога да купувам. О, имам айрон кирка. Това. Добре. Добре. Аз май, че се изгубих. Аз малко свалям няколко пъти. Аз се сетнах Хомер. Розова! Розова! Не, наистина, да, Добре. Готовска да я вземете телепортира. Ева Розова да идва. Майко, на пръв път ще я виждаме така на открито. Розова ще изляза, защото ми бъгна. Това влизам. Гон, дай си ми главата. Влизам. Целият енчант на диаманта ми. Намерих ирония. Гой, защо ти ме ката? Аз съм лошо мечтал. Важно е да ходим. Аз копнам тук надолу. Да намерим Аз някакво. ще трябва, аз ще взема да това малко кръста. Аз експлорвам пещерата. Пак бъдна е. Намерих ирония. Ирония. Айрон. Аз експлорвам пещерата. Аз намерих права на хировен. Да, бе. Имам 20 торча и съм готов. Що е толкова си ти? Това мисля да е за клипа, хора. Добре, хора, това мисля да е за клипа. Вие знаете кои бяхме. Абонирайте се, лайк, комент и чао.